Апостол Карамитев във филма Тя е влюбена в него. не се знае. Ами, нема, че бяха двамата. Викаше за нас. Хубава е. Радославе, ти харесваш ли? Не. Елена, когато съм с вас, мога да изпея целият репертуар на Софийската народна опера. Без пари? Безсърдечна. Един път се умира. Никой да не гледа в бинокла. Гълъбов. Аз ви напуснах за малко. Какво беше това във вестника? Съдбата на Витоша. Изяде я кучето. Скандал. Късмета на Витоша в стомаха на едно случайно куче. Даден си под съд. Целувам те. Целувката на Юда. Маман! Запомни, че животът е борса. Който рискува, той печели. Ох, или губи. Какво си въобразявате? Вашия Пловдив е същинска скара. Вие може би желаете той да се отдави в мътния и опасен Дунав или да бъде изяден от нахалните русенски комари. Освен това, ние му осигуряваме солидна месечна заплата. Колко, Гочо? Ами да кажем 700 рашо. Тъпият от Русе. Смачканият от Пловдив. Крихме ги! Боже! Да умра в градската баня и то от ръката на своите любимци. Това е кошмарен сън. Другари началник, ние сме преследвани От кого? от тези, които преследваме. Във Варна бяхте по-романтичен. Да си тръгвам. Но аз съм поръчал шампанско. Две въздички! Големи! Замълчи, замълчи. Елена, предлагам ви рандиво утре вечер в 7 часа. При чешмичката до университета. Жена ми заминава на почивка в Костенец. Имате ли деца, майстор? 3, но това е без значение. Аз мисля, че ще им бъде скучно при чешмичката. Завидете ги по-добре в зоологическата градина или на куклен театър. Това е моя брат-близнак. Ето! Нали ви казах, аз нося късмет на влюбени. За неспазване на градинарския правилник 3 лева глоба. Моля.
25 лева. Ти какво, подиграваш ли се? Нямам дребни. Значи, целува и за остатъка. Застани тук на вратата. Не мърда, ей! Сещам се! Ами легенчето си не? Няма значение, бе, бабо. Че вратар с леген има ли? Готова съм. Дуспа ли ще биеш? Аз бриц научих за една нощ. За този футбол ли? Тьфу. Моля ти се, бе, баботинке, моля ти се, не дай умира, бе. О, много искаш. Не съм още остаряла. Слушай, ако ти се падне дуспа да биеш на мача, да я биеш ниско. В ъгъла си ни. Разбра ли? Ох, сещам се, аз сещам се. Идат! Абе, баботинке, какво му е, бе? Де ще знам? Как сте? Добре си ли изплевали? Аз бих простил на вашия брат, ако вие останете в София. Квартира на оборище, заплата 1000 и прочее, и прочее. Ако сте съгласен, можете да почнете още второто полувреме. За съжаление, вие вече ангажирахте брат. Не се отчаивайте, поработете с него. Както виждате, той е съобразително момче. Бърза помощ! Умирай! За нарушение на градинарския правилник 3 лева глоба. Да сте ми живи и здрави. Ня. Не си научил правилника, дядо. При луна може, защото това е парк, а не музей. Има думи понякога излишни за нас, има думи в сърцата ни скрити. За какво ли да казваме всичко на глас, щом са казали всичко очите? Замълчи, замълчи, нима в нашите очи всички чакани думи ги няма. Замълчи, замълчи, виж в очите звучи той, което с теб чувстваме двама. Но мълчат и очите понякога дори, щом останем сами под звездите. Тогас не мълчи, говори, говори, той, което не казват очите. Говори, говори, има думи, малки думи със сила говори.